Joyce, Donald Boomer, News Corp се присъединява сега към нас. European Stocks Fell Today. Let's get Днес европейските акции поединяват. Нека чуем пазарния коментар на Joyce, Donald Boomer, News. Здравей, Джора. Радваме се да видим какви са последните новини. Здравейте, Делян. Днес европейските акции поевтиняват. Инвеститорите анализират оценките след поскъпването на акциите в Европа, което ги изведе на 10-месечни върхове. Европейският индекс Stoxx 600 се търгуваше с спад от 0,2% към 13 часа българско време, а повечето сектори са на червена територия. Автомобилните компании, тези за комунални услуги се представят най-слабо, а банките са един от печелившите сектори. Скъпият долар подкрепи британските износители, но FTSE 100 все още се търгува с понижение от около 0,2%. Миналата седмица акциите в Европа се понижиха, а страните разширяват програмите си за вакцинация, след като демократите в Съединените щати спечелиха контрол над Конгреса. Инвеститорите смятат, че може да очакваме въвеждането на нови стимули в американската икономика. Очакват се вакцинацията да намали ограниченията в Европа, а страни като Великобритания и Германия все пак призовават жителите си да спазват строгите ограничения на социалния живот, за да ограничат болестта. При отделните акции JD Sports отчита ръст в цената от около 9%, след като отчете ръст в продажбите, който беше определен от брокери като наистина забележителен. Естествено, ръстът на продажбите е ръстът на онлайн продажбите заради затворените магазини. Акциите на JC Deco поевтиняха с до 10%, което е най-големият спад от юни 2016, след като брокерът Exane понижи перспективата за акцията на компанията. Инвеститорите очакват с нетърпение финансовите отчети на големите американски инвестиционни банки по-късно тази седмица, като една от тях е JP Morgan. Петролът леко поевтинява, а златото леко поскъпва. Това са основните новини за деня. Пожелавам ви приятен уикенд. Приятен ден.